че аз съм ангел, но не съм. Ранявала съм 100 пъти, предавала съм 100 пъти, и само за един боли ме, и това си ти. Да ма еба майката, стига се ме занимавали само с прости всеки път като дойда, бидо да платя тъпия интернет. Ебал съм ви номерата, кур за интернет пакетите, кур за телевизията и като цяло. Кур за А1, кур за А1, трябва плащам 300 мегабита, за да получа 100 и викам кур за А1, кур за А1. Това не са хора, а рептили с облекло. Интернета платен, прозореца затъмнен, тежка пържилка в офиса им хващам тен. Задръж си офертите да мязам на олигофрен. Бил съм член от А1 семейството, стани ми от хуя като разговаряш с мен. Менеджерката на А1 видях до Хемус, залафихме са, сипах и пернишки бели с термос. Вика, че е отдел клиентски опит и удовлетвореност. Нали съм клиентска особа, заведох я в тях да бодна от болести, леко ма е страх, ама вика, че е свободна. И все пак с нея спах, докато слушахме на Шунака последния трак. От ебане леглото и се щупи, набързо надуваемо си купи. Поиска ми пари за леглото, че да й останат за чуки. Натръгване и направих с игла по него дупки. И сега спи на земята, съвсем телска заплата. Подсъшиме с гадни условия, се я удари кръговрата. Скъпа съжалявам, във Варната и бачкат нещата. Обществото се нуждае от деградирал благодетел. Песните ми ги карат да ме изгонят от темтел, да ме арестуват в Калфан, да ме застрелят в Етел. Утрасите не ме искат, защото ставам само пепел. И какво направих? Измамих измамник, войната, преплавах с плавник. Аз съм него, но не съм избранник. Изкочих в офиса им и ги наспамих с кур за А1, кур за А1, кур за А1, кур за А1.